Всички в село Росен говорят с добро за Валентина Стойчева. Много от хората споделят, че медицинската сестра ги е спасявала в критични за тях моменти. Който имаше нужда от нея, инжекции, хапче, съвети. Днес знамената пред кметството бяха спуснати наполовина. Останаха две личицата сирачета. Моника, голямата дъщеря е на 18 години, малкия Иво е на 3 години. Просто прекрасни хора. Като дечицата са малки, ще получат помощ и от психолог, който да разговаря с тях. След наводнението обстановката в Бургаска област се нормализира. Бедственото положение в община Бургас няма да бъде отменено, докато не се възстановят пораженията. Нивото на язовира в Маринка е в нормални граници и проблемен остава един от язовирите в извор. Под 24-часово наблюдение са язовирите и водоемите в общината. Това е малко, ще спре. Те вече са отекла вода. Лошото мина. Заради вдигналото се ниво на река Дяволска във воден капан остават животните несъвим, тъй като не може да достигне до местността Блатно Кокиче, където са те. Ами не могат да ги приберат. Виждате, брода тук ги хвана просто неочаквано сутринта. Дигна се нивото изведнъж. Община Приморско също за пореден път пострада след обилните валежи. И ние като община искаме държавата да се влезе в функциите. Наясно сме, че положението в цяла България е драматично, но все пак може би нашата община е единствената на територията на България, която в рамките на 4 месеца три пъти беше засегната от тези наводнения. Най-тежко е положението в село Веселие и Ново Паничарево и в село Ясна Поляна, където живее Ваня Георгиева. За тази година нейната къща 4 пъти е наводнявана от река Дяволска. Абсолютно нова техника, хладилник с фризер са на един месец. Освен това, мебели на по една година, пералната, абсолютно всичко е съсипано. Просто нищо нямаме, всичко е с дрехите ни са целите в калетиня, сме с дрехите на нас. Заради непрестанния страх от водната стихия, Ваня и съпруга ти смятат да се преместят да живеят на друго място.